Искам да прочете едно свидетелство, което получих днес. Сестра Нина Димитрова го е написала. Слушайте внимателно. Свидетелство, свързани с проповедите по интернет. Дадено от Николина Димитрова. Здравей, Пламене, искам да дам едно свидетелство за една сестра, по-точно за снахай, в която сме с която сме в една молитвена група. Така. Значи, Нина дава за една сестра свидетелство. Една сестра от молитвената ни група непрекъснато споделяше за проблемите си в къщи за снахай, която непрекъснато се сърдела нещо и искала да отиде при майка си, че е пристрастена към интернет и се занимавала с неща, които не са по Бога. Значи, на сестрата снахай искала да избяга от къщи и да отиде при майка си. Сърдела се и се занимавала с нередни неща по интернет. Знаете, по интернет много нередни неща има. И когато е споделяла това, аз съм и казвала, нека да гледа интернет по богослуженията на Пламен в четвъртък. Дала съм и визитка и така нататък, но съм забравила за това. В последно време, преди всеки четвъртък, тя ми се обажда и непрекъснато ми пита, една сестра иска да гледа богослуженията на Пламен, как да се регистрира? Може ли сестрата да запише нуждата си в чата и Пламен да се моли за нея? Значи сестрата пита за богослуженията. Къде е тази молитва за стопяване на тластините? Между другото, днес може пак да се молим с такава молитва, защото един път се молихме и имаме вече три свидетелства за това. Единият път свидетелството беше, че за 14 дена сестрата е отслабнала с 10 кг. А сега тук се казва къде е молитвата за стопяване на тластините, защото е пълничка. Една друга сестра, Краси, беше свидетелствала в домашната група, че след тази молитва се премерила и видяла, че отслабнала 4 кг. Значи, представете си, преди молитвата, примерно, да речеме, преди молитвата тежи 74 кг, след молитвата тежи 70 кг. 4 кг само за една молитва време. Слава на Бога! И последния път тя говореше за снаха си, че вече не пропускала богослужение по интернет на пастор Пламен Петров и много й харесвал. Значи тази снаха, която щеше да бяга от къщи, която гледала неща, които не трябва да гледа по интернет, не пропускала вече богослужение и казвала, че много й харесва, защото говорила много от словото. Значи трябва да говорим от словото. Слава на Бога! Благодаря ти, сестра, за насърчението. И сестрата, свекървата, каза, такава промяна и в нея нямам думи. Аз гледам децата, а тя се е забола в Библията. Значи, свекървата гледа децата, а пък снахата се е забола в Библията и чете и разсъждава върху нея, дори заедно вече се молим. Снаха и свекърва да се молят заедно, това е чудо. Скъпи приятели, това е чудо. Снаха и свекърва да се молят заедно, слава на Бога, това е чудо от Бога. Аз тогава я попитах, ама тази сестра, за която непрекъснато ме питаше, снаха ли ти е? Тя каза, еми да, нали ти ми каза да гледа на Пламен богослуженията, забравила ли си? И лицето й сияе и се радва, и ние се радваме заедно с нея. Тогава й казах, напиши свидетелството за това нещо. А тя каза, о, не, не, ти го напиши. Така че сестра Нина го написа. Слава на Господа, толкова е верен и милостив, че и аз нямам думи да изкажа благодарността си към Него. Да се свети името Му, да дойде царство Му, да бъде волята Му, както на небето, така и на земята, така и сред всички Негови деца и сред всички хора по земята. Благодарим и на сестра Нина за това свидетелство и както и за другите, които ги прави, много работа върши, Бог да те благослови, молете се за сестра Нина. И между другото, много интересен стил, свидетелството е написано в много интересен стил. Слава на Бога за това нещо. Да, благодарим ти, Господи Исусе. Сега, халелуя. Добре, много ще се радвам, значи сега можем да се помолиме на края на службата. Можем да се помолим за молитва, както казахме, за отслабване. Виждате, този случай 4 кг отслабване за една молитва. Другия случай за 14 дена 10 кг. И имаше трети случай една сестра, която каза, че преставам, вика, повече се тревожа,
за това какво ям и какво не ям, оставям се в ръката на Бога и Господ ти дал съм сама диетата, сам и дал диетата и тя започнала да отслабва, хранейки се с това, което и се яде. Така, благодарим ти, Господи, в името на Исус Христос, Твоят Син. И така, не се безпокойте, на края на служението, след проповедта, ще се молиме за вашите нужди. Така, благодарим ти, Господи. Карба баши калаба барате херибика. Шебека палате. Между другото, да ви кажа нещо, преди да завърша с това, значи, Господ дава чудеса от слабване, нали? Той дава такива чудеса, но искам да ви покажа и нещо друго. Във Фейсбук съм сложил една нота, или как се казва, нота, която бележка, която се казва здравословен начин на хранене, мисля, че се казва. И една група съм направил, която е здравословен начин на живот. И искам които са във Фейсбук, моля ви, прочетете го. Може също да ми пишете, ако имате някакви други идеи. В много кратко, в кратце, съм сложил някои такива принципи, които до тук съм открил. Прости принципи за това по какъв начин трябва да живееме, за да имаме едно нормално здраве. Как да се храниме и други такива. Съвсем прости неща, не е нищо сложно, ще го видите. Това нещо със съпругата ми, нали сме се, тези неща сме ги открили, благодаря на Бога за това нещо. Разбира се, има хора, които повече разбират, можете дори да ни помогнете в тази посока, да ни пишете, нали. Защо, ще ви кажа, защото нашето тяло е храм на Бога, храм на Святия Дух, Святия Дух живее в нас и казва се в Библията, който разруши храма, него Бог ще разруши. Значи трябва да се съобразяваме и да не се отнасяме безразборно и безотговорно с телата, които са ни дадени под наем тук на земята. Така че трябва да бъдем внимателни. Има някои хора, между другото, които искат редовно молитва, но не искат да променят режима си на живот, режима си на хранене. Аз ще ви споделя нещо. Забелязвам, че голяма част от хората се хранят много, много лошо. Много лошо. Не става въпрос за пари. Парите са едно на ръка. Човек може с много пари да се храни лошо, може и с малко пари да се храни лошо. Може с много пари да се храни добре и с малко пари. Според парите, според възможностите. Не става въпрос за това, защото веднага всеки ще каже парите. Не е само въпрос на пари. Парите са едно. Ние не можем това да го променим в момента. Това, което може да променим, са определени навици. И аз искам да ви кажа, приятели, след като получите изцелението, трябва да има съответно покаяние в това отношение, за да може да запазите, а не да продължавате да рушите организма си и здравето си. Особено в това време, в което живеем. Но това може би друг път, че говорим по тези неща, по тези въпроси. Да, сестра Роци се опитала тук да сложи линка. Аз сега ще пусна. Можеш да пуснеш линка. Вече съм позволил да се пускат линкове, така че линковете може да ги пуснете. Добре, благодарим ти, Господи, ти отдаваме слава и хвала. Така че искам да ви кажа едно нещо, преди да завърша с тази тема. Човек се състои от дух, душа и тяло. Не сме само духове. Имаме и тяло. След като имаме и тяло, трябва съответно да се държиме подобаващо. Това съкровище го имаме в пръстни или в глинени съдове. Така че трябва да обръщаме внимание и на пръстни или на глинения съд, а не да прехвърляме цялата отговорност върху Бога. Обърнете внимание на това нещо. Не е отговорен за всичко Господ. Ние също поемаме отговорност за начина на живот, който живееме. Нека да прославяме Бога с духът си, с душата си и с телата си. Телата ни също да бъдат за слава на Бога. Амин. Бог да ви благослови.